Анкетата включва както въпроси, насочени към личното здраве и състояние на лекарите, възраст, месторабота, живеене, заболявания, така и въпроси, свързани с начинът на работа в условията на пандемията. Дали са осигурени необходимите процедури за защита, лични предпазни средства, условия на работа? Всички знаем, че средната възраст на лекарите наближава 60 години, а в условията на тази епидемия означава, че повечето лекари в България са в високорисковата група за тежко протичане на евентуално заболяване от коронавирус. По думите на доктор Димитров, след проучването и анализа, акцент трябва да се постави върху приемствеността в системата и по този начин да се задържат младите лекари в България. То знаете, че те масово напускат. И това от година на година като проблем нараства до там, че в скоро време наистина системата няма да има достатъчно резерви, да не кажа никакви, което поставя под пряка заплаха здравето на българските граждани. Въпреки извънредната обстановка, пред която се изправиха и граждани и лекари, обществото бързо успява да се адаптира и справи с ситуацията. Като начин на работа, колегите, смея да кажа, в областта се справиха чудесно и държа да кажа, че съм горд с лекарите, с здравните специалисти в областта, особено тези, които поеха болничното лечение в МОБАЛ доктор Стефан Черкезов и МБАЛ Свети Иван Рилски и Велико Търново и Горна Оряховица съответно. Трябва да кажа, че това са колеги, които са тихите герои на днешното време. Националното социологическо проучване сред лекарите ще продължи около месец.